Най-вълшебният дар. Тайландска приказка. Много, много отдавна премъдрият Буда бродил по света и веднъж на един кръстопът срещнал 3 дрипави просяци. Съжалил ги и рекъл: „Кажете ми по едно свое желание, обещавам да го изпълня.“ Първият просяк отвърнал: „О, Буда, гладът е най-страшното нещо на този свят. Искам да ми дадеш огромен хамбар с ориз. Толкова много, че до края на живота си вече да не позная глада.“ Буда изпълнил молбата му, ала скоро дошъл дъждовният сезон. Налетял страшен тайфун, разрушил хамбара и разпилял половината зърно. А каквото останало, било нападнато от скакалци, плъхове и черви. Преди да мине и половин година, гладният просяк отново стоял на кръстопътя с празна паничка в ръцете. Вторият просяк помолил: „Дай ми съндък със злато, повелителю. Богатството спасява и от глад, и от всички други беди.“ Буда изпълнил и неговата молба. Просякът си купил нови дрехи, голяма къща и заживял честито. Но в една тъмна нощ разбойници нахлули в дома му, пребили го почти до смърт и отнесли златото. Скоро и този просяк застанал на кръстопътя до своя събрат с празна паничка в ръцете. Третият просяк казал: „О, премъдри, моля те за едно, дай ми храна за ума и богатство за душата.“ Тогава Буда му подарил приказките. Просякът продължил да живее все тъй бедно, ала приказките го утешавали, когато бил гладен, топлили го в студените нощи и го учили да вярва, че утрешният ден ще е по-добър от днешния. Захвърлил паничката някогашният просяк, хванал се на работа и с усърден труд, малко по малко, се здобил с хамбар с ориз, не огромен, но достатъчен за него и за неговото семейство, а в дома му се появило и скромно ковчеже с малко злато за черни дни. Но не ковчежето било най-скъпото наследство, което оставил на децата си, когато напуснал този свят, а дарът на Буда – приказките. Те и до ден днешен помагат на хората, утешават ги в тежък час и ги веселят в слънчеви дни.